Стартираме новата кампания по изработване на доброволни споразумения. Сега е момента за подаване на декларации по член 69 и 70 за участие или не. Тоест до края на този месец, 31 юли, е крайният срок за заявяване на вашето желание за участие в споразумение. Това е най-важният период в годината, в който земеделските стопани заявяват своята обработваема площ, с която ще участват, която ще обработват и която имат възможност по време на доброволните споразумения да я уедрят. Обръщам внимание, на база на доброволните споразумения се изготвя заповед и в последствие, че те биха могли да я заявяват по директни плащания на площ, т.е. да получават субсидии, за което. Опитът на нашата фирма е доказан през годините, защото екипа ни е с експерти с изключителна компетентност, с голям опит и с доказали се във времето умения и качества. Нашата фирма работи с лицензиран софтуер, с който работи Министерството на земеделието КАДИС и с негова помощ изработваме още по-прецизни и по-точни доброволни споразумения. Обръщаме внимание на земеделските стопани по време на изработването на самите споразумения, на специфики от терена, с специфики по местоположение на даденото землище, така че в максимално голяма степен те да имат възможността да се изработят проект на доброволно споразумение, което да отговаря на тяхните нужди. Защото земеделието има нужда от професионална подкрепа.